Не ми ли е изписано на лицето как се чувствам? Да, но не сме те виждали толкова усмихнати и щастлив. Да, щастлив съм. Защото, освен за победата, има ли нещо друго? Много неща. Днес така разговаряхме с Майя, съпругата ми. И това, което тя ми каза, изживей мига. Изживей тази радост. Наслаждавай се на този матч, може да ти е последен. За щастие няма да ми е последен. И единственото, което искам да си пожелая, е поне още една победа, за да вземем така желания медал. Правили сме тази победа да запишем срещу Франция. Горещо се надявам, въпреки че реално погледнато Франция е отбора, който играе най-добър волейбол в света в тази година. Спечелиха Световната лига преди 3 месеца по един категоричен начин. Биха Италия, биха Сърбия. Със сигурност те са фаворити в предстоящия двубой. Горещо се надявам с помощта на тази българска публика да успеем да изравним залозите. Радваш ли се, че направихте това нещо с публиката, че хората отново се радват да кажат, че са българи, да пеят български химн, изобщо да показват, че сме от една нация? Днес ми се обаждаха хора, познати и не толкова познати, от всякъде да ме питат за билети. Може би отказах, може би около 50 билета, просто защото нямаше. Такова нещо, аз смятам, че това, което направихме, може да сравнявам с концерт на Слави Трифонов. Очакваш ли толкова категорична победа? Не. Не, аз бях готов бях се настроил за битка, за тежък матч, дори 5 геймов. За щастие успяхме да покажем по-здрави нерви, спряхме немците на блокада и затворихме матча по категоричен начин. Как е смяната на либерото им? Това е част от играта, абсолютно регламентирано и редовно, няма проблеми. Защо да протестираме, като всичко е наред? Сега победата, след всичко, което се случи с Германия, те си ни избраха, накрая ги победиха. Не, за мен няма разлика. Единствено, което има една поговорка древна, внимавай какво си пожелаваш, че може да ти се случи. Германия си пожелава България и се случи България. Казано честно, сега да сме очаквали, по-скоро се надявахме. Сега, в крайна сметка тренирахме много усилено за тези матчове. 2 месеца направихме една изключително тежка подготовка и радвам се, че накрая труда, който положихме, ни се изплати.